Сашенце. Сашо. Сашо, стига, за мене си разпитвал. Май скоро шамари ти не си опитвал. Сашо, ниския и дебелия от захарни изделия. Карай си колата на цветка. Още ли влизат чужди пишки между краката? Още ли ти пуши от тревата? Продаваш трева, пушиш трева. Продаваш амфети, жулиш амфети. Всичко това го правиш на петрола. Шата еба в сопола. Искаш ли да те почерпа кока-кола? Ама ти искаш само кока. С моите песни ще влезнеш топа. Опа, маче, това не трябваше да го казвам. Просто обичам да приказвам. Сашо, с моите песни стана известен, но още мъничък като кестен. Колицата ти много бръмчи, още ли от носа ти кръв ручи, но я по-добре замълчи. Чеченца с нови песни скоро ще те срази. Как да ти кажа, че да ги пиша въобще не ме мързи. Сашо Чехала е новия ти прякор. Чули ма бе, ти вече не си фактор. Тичай към село да башкаш с шибания трактор. На римите знаеш, че аз съм техния автор. Какво да направя? Ситуация такава, наяве истината излиза. При теб само анката в носа ти влиза. После Сашо личната карта улиза. Улиза, обичаш ли да париш? Леко в юмрука ми да не се удариш. Лайното в тебе направо ти ще го свариш. Кура на чашката ти ще го погалиш. Ко като си ми комшия, пак ще те пребия. Пак ще пара на харабия. Второто ми име е най-добрия. Пиша си римите върху хартия. От себето ще те чукам в допето. Сашо деца ще роди. Чачката много ясно, че и тях ще ги гърби. Чачката обича да пее. Сашо обича анката в носа му да се лее. И в една точка започва той да блее. Сашо, нещо не мога да те видя. По-нисък си от една керемида. Даже и от рай граса. Сашо е бахти педераса. Докато напиша римите изпих бира цяла каса. Усещаш ли ми баса? Искаш ли да пушиш кос от най-новия ми внос? Само че като теб аз не продавам. Както виждаш, само с песни се занимавам. Римата приключва и заминавам. Но да те гърбя, пак ще продължавам. И не дей ти да ме предизвикваш. Нали ти казах, че десни ти от мен ще опитваш. Направо като теб, до теб като мина. Нали знаеш, че психиката ще ти срина.